Ако искаш да научиш за всички полезни приложения, които ще ти трябват през новата учебна година, то по-добре изгледай това видео до край. Здравейте, драги хора! Аз съм Борис, а вие гледате Борис Vision. Преди да започнем, ще ви помоля да се харесате видеото и да се абонирате за канала Скамбанк. И така, драги хора, нека да започнем с първото приложение. Какво да изпълним през новата учебна година? Първото приложение се казва Copilot. Copilot е безплатната версия на ChatGPT. Обяснявам ви го по-накратко. Емейли, есета, абсолютно всичкото, просто е по-безплатната версия. Например, отивам в Microsoft Copilot и му казвам, примерно, генерирай ми слон с, с опашка, примерно. Не, някаква такава простотия. Както може да видите, по-горе съм генерирал акула с рога. Значи, както знаете, в ChatGPT има определен лимит, който когато го достигнете или трябва да си плати, или иска да си платите, за да продължите. Докато тук не ви иска лимит. Тук колкото и приложение да, колкото и да питате да ви генерира, то пак ще ви генерира и генерира и генерира. В смисъл, няма да ви иска пари. И сега просто чакаме. Напишете в коментарите дали мразите да чакате. По-добре отидете и си пуснете най-новата песен на Гери Никол. Както може да видите, вече се започва да се прави, купила да почва да го прави. Напишете това лято къде ходихте на море, примерно. Нещо такова. Продължаваме да чакаме. И така, хора, след Copilot, следващото приложение, което ще разгледаме с вас е ulearn.ai. Някои от вас може би са го чували, други от вас не, но сега е време да го разгледаме. Може да качите видео, записки или план и да ви даде най-нужната информация накратко. Първо, значи, ако примерно имате да изгледате някакъв видеоклип като лекция в YouTube или нещо такова, обаче не ви се гледа, защото първо отнема прекалено много време, а никой няма нервите да се занимава с това, може да отидете в това приложение, да качите линка от самия видеоклип, то да го обработи и да напишете искам да ми изведеш най-важната информация. И сега ще ви покажа как да го направите. Отивате в самия сайт ulearn.ai, разбира се, трябва да си направите профил там, след което имате качване на файл аудио или видео. Всъщност аз няма да качвам, аз по-скоро ще поставя линк. Ето как става. Отивате в видеоклипа, натискате споделяне, share, което е споделяне, копиране на линка, копиране, след което отивате в ulearn.ai и го поставяте. И сега отдолу пише loading, което означава зареждане. И сега чакате да зареди да обработи самия видеоклип и тогава вече може да го питате въпроси спрямо самия видеоклип и спрямо информацията. Напишете в коментарите дали мразите да чакате. А след като вече видеото ни е заредило, вече може да го попитаме каквото си поискаме. Примерно, аз нямам нервите да гледам този видеоклип и затова му пиша тук долу в търсачката да ми изведе най-важното. Да ми изведеш най-важното. Пускате го буквално и аз си знае работата. Обработва видеото, вижда какво има в него. Ето. Видове домове, изборява ги, къщи, водопади, имения, всякакви такива работи. И понеже пак гледам ми е прекалено много, ако чака толкова много също, му напишете по-збито. Му напишете всъщност. Пишете му го и пак си знае работа. Ето. Разбирате ли колко е лесно? Това мога да го използвате за даскал. Примерно, а, госпожата ви е пратила някакъв видеоклип, който вие да гледате и обаче вие не искате да го гледате, може да му копирате линка, да го обработи тук
в самия сайт и да си го научите буквално. И нека да преминаваме към следващото приложение. Следващото приложение след Learn.ai е Gizmo.ai. Това е едно от най-високо рейтваните приложения за учене. Това приложение може да го използвате за учене, за домашни, за абсолютно всичко. Там, ако трябва да представяте презентации, трябва да сте си я научили, нали, не да я четете, да я разказвате. Ще ви помогне за домашни, там за абсолютно всичко, да по история, по география, да разказвате уроци и така нататък. Помага. И сега, ако искате, нека може да го тестваме. Отивате в Gizmo AI, както си е, и ето тук примерно имаме Cards and Imports. Cards са карти, Imports са, примерно тук на Cards може да ползвате да качите вашия материал като текст, а Imports вече са, сега ще видите какво е. Това са PDF файлове, PowerPoint презентации, Record Lecture, ако примерно вашия учител нещо там ви е сложил гласово съобщение, Notes бележки, YouTube видео си там предишното, Take a photo of notes и quit. Аз лично, айде да пробваме отново с YouTube видео, дали ще проработи. Така, отиваме в YouTube и слагаме кое видео да сложим. Айде къщата на инфлуенсър. И сега нека да го тестваме. Примерно, понеже вече тук е YouTube връзка, отиваме в YouTube, примерно къщата на инфлуенсърите. Напишете долу в коментарите дали сте гледали къщата на инфлуенсърите. Аз го гледам. Както знаете, отивате на Share, което означава споделям. Копирате, отивате в приложението, слагате тук поставяне, Confirm, което означава потвърждавам. И сега чакаме. И в предишното приложение също чакахме, само да кажа. И продължаваме да чакаме. А след като вече видеото ни е заредило, вече може да го попитаме каквото си поискаме. Примерно, аз нямам нервите да гледам този видеоклип, и затова му пиша тук долу в търсачката да ми изведе най-важното. Да ми изведеш най-важното. Пускате го буквално и аз си знае работата. Обработва видеото, вижда какво има в него. Ето, видове домове, изборява ги, къщи, водопади, имения, всякакви такива работи. И понеже пак гледам ми е прекалено много, ако е чак толкова много също, му напишете по-збито. Му напишете всъщност. Пишете му го и пак си знае работа. Ето. Разбирате ли колко е лесно? Това мога да го използвате за даскал. Примерно, а, госпожата ви е пратила някакъв видеоклип, който вие да гледате, и обаче вие не искате да го гледате, може да му копирате линка, да го обработи тук в самия сайт и да си го научите буквално. И нека да преминаваме към следващото приложение. Така, хора, след Gizmo AI преминаваме към следващото приложение, което е Grammarly. Какво е Grammarly? Това проверява граматика, стил и яснота на текстове. Тоест, примерно, ако госпожата ви по български език, знаете, ви е дала текст с грешки, може да го сложите там като Word документ и да ви намери къде са грешките и да ви поправи за секунди. И нека да проверим как работи. Отивате в Grammarly, това само, че е другото приложение. Ето това е Grammarly AI. Трябва да се логнете, да си направите профил там. И има нов документ и upload. Нов документ. Ето. Изчакваме да заредим. Тук може да напишете каквото искате. Примерно дали да копирате Word-овския документ, целият текст, да го сложите тук, примерно, или нещо друго. Тук може спрямо това какво сте поставили тук, да напишете, ето то ви пише AskAI, да попитаме изкуствен интелект, нали, какво да направим. Примерно текст с грешки ще сложим, не както ви казах, и то да ви го поправи. Примерно пишете поправи ми грешките, то ще ви го направи. Както ви показах, има и upload, което е файл. Така че това е общо взето за Grammarly AI. Може да го използвате. Така, хора, следващото приложение след Grammarly AI е Notion AI.
Какво е това? Това е приложение за структуриране на плановете за деня. Тоест, примерно, във Фейс колко се часа ще тренирам, ще закусвам, ще обядвам, ще уча, ще правя това. И най-вече помага при групови задачи в училище и проекти. Примерно госпожата ви е казала, сега се разделяте по групи и трябва да направите някакъв проект. Всички сме минавали през това. Това може да ви помогне. Какво правите? Отивате в Notion AI. Тук съм се логнал, да знаете. Вие също трябва да се логнете. Навсякъде всеки сайт ви иска да се логнете. По-добре препоръчвам направо през Google. И то пише How do you want to use Notion? И тук for work, for personal life, for school. Ние for school, ние затова ни е целта. Скипнете го това, на нас не ни трябва. Вие също може да си го инсталирате, ако сте на телефон. Ако сте на компютър, също можете, но skip for now. И сега ще чакаме да зареди. И ето какво имаме. Getting started. Имате search, т.е. търсачка. Имате добавете ново. Settings, така нататък. To-do the list. Тоест, тук може за днеска да добавяте различни задачи, които да изпълняте. Ставам в 7:30, закусвам, после отивам на даскало, после уча там каквито идеи простоти, правя еди се какво, после се прибирам, тренирам и всякакви такива работи. Има Add New, което е тук вече за проектите. Ето има Empty Page, има Empty Database и Build with AI. Projects, това ни е целта. И тук избирате Team и всякакви други работи. В смисъл, това е за отборното. Всъщност, ако ще правите групов проект, тук ви препоръчвам да работите. Има си Projects, нали, Public Launch в iOS App и другото. Има All Projects. Така че вие тук всъщност може да добавяте хора, нали, колко хора ще сте в група и така нататък. Това приложение ще ви свърши работа. И нека да преминаваме към следващото приложение. И последното приложение, което ще разгледаме с вас е Khan Academy. Какво е това? Включва AI-базиран помощник за обясняване и насоки на... Той е като Gizmo AI накратко. Накратко аз да ви го обясня, той е като Gizmo AI, само че там е с курсове. Математика, химия, биохимия и така нататък, той е като видеоуроци по същия начин. Отивате в самото приложение или сайт, ако сте на компютър. Там той ще ви пита на каква възраст е, там месец, години, там абсолютно всичко, всякаква лична информация. Разбира се, трябва да се логнете. И ви пита кои курсове искате да запишете. След това той ви ги записва автоматично и вие може да си избирате от абсолютно всички. Ето, примерно, аз искам да си избера графика на функция. И ето, примерно, има майстор, напреднал, запознат, пробвано, така. Има старт, има упражнения, всякакви такива работи, има прегледи. Така че това има тестове. Това също е важно. Така че също това приложение може да го използвате в Daskal, защото целта на това видео аз да ви покажа, както беше в тази класация, топ 6 приложения, които вие да може да използвате за Daskal. Това беше класацията от топ 6 приложения, които ви трябват за Daskal. Надявам се видеото да ви е изкефило, да ви е готино, да ви е харесало. Надявам се да сте се абонирали за канала, да сте харесали видеото, да отидете след това видео и да тествате наистина тези приложения от ваш личен опит. Надявам се да пишете в коментарите идея за следващо видео. Отворен съм за коментари, идеи. Пишете в коментарите. Не се колебайте и да не ви пука буквално. Също така съм ви оставил едно име, Борис Vision, в Instagram да ме последвате, защото там също ще качвам част от този контент, който качвам тук, ще го качвам и там. Така че не забравяйте също и в Instagram да ме последвате. Оставям ви една картинка тук да знаете как изглеждам. Това беше всичко от мене. До нови срещи!